Здравейте, хора! Казвам се Ивайло Илиев. Инженер, капитан от армията, капитан на кораб и капитан и пилот на хеликоптер и лично пострадал от тази банда престъпници, съдебната и ЧСИ и мафия от 2010 година до сега. Обръщам се към всички хора, които имат проблеми и с частните, преди всичко съдебни изпълнители, и с държавните. Ако имате съмнение, че ви лъжат и ви мамят, аз твърда, че 99,99 на 100 е така, обърнете се към мен. Оставил съм имейл. Телефони вече не давам, защото всеки звъни, за да получи информация като поредният тарикат, ако може да ми отклони вниманието и да получи безплатно информация. Не става вече така. Трупах 10 години опит, водих 500 дела, изчетах хиляди решения. Намерих решение на въпроса и то е простичко. Няма дело при съдебния изпълнител, което да не може да бъде пререшено, ако е незаконно образувано. Не са ви спазени правата и не са издадени необходимите съдебни актове от предходния съд и от самия съдебен изпълнител. И подчертавам, хора, съдебният изпълнител е само изпълнител, съдебен, а не на кредитора, на попа или на кмета. Ако не са ви запазени правата, не са ви връчени всички документи от съда преди всичко, а това е точно 100% така, гарантирам, проверил съм го с хиляди хора и лично по себе си. Ако не ви е издадена покана за доброволно изпълнение, и то от съда, не от съдебния изпълнител, покана за доброволно изпълнение, която е придружена с всички документи, издадени от съда, за да може съдебният изпълнител да действа като съдебен изпълнител. Сиреч, някой съдия от някой съд му е разпоредител. Това разпореждане става с разпореждане по член 42, алинея 2 от ГПК. Съдебният изпълнител да връчва съдебни актове на тия, които не са били в съда, като са съдени дистанционно. А ако искате да си разберете пълните права, всичките ви документи, които ви се дължат и от съда, и всичките документи, които ви се дължат и от съдебния изпълнител, ще се обърнете към мен. А ако искате да проверите кои документи, които дори да са ви връчени, са истински и верни или са чисти фалшификати, направени така, че да приличат на истински, да ви заблудат, включително и адвокатите, които ги питат, те казват да всичко е наред. Не е верно. Залагам си главата, а ръцете, че това, което го видя, мога да ви го докажа, че е фалшификат, с експертиза стига да е такова. Поканите за доброволно изпълнение трябва да са издадени от съда и по строг формуляр. Гарантирам. А разписката, която подписвате, трябва да се върне в съда. И ако първо всичко това е минало, чак тогава може да ви започва частен съдебен изпълнител. Няма никой право да ви налага запор върху възнаграждението или сметките, без да ви е извършил едни купища връчвания, за да ви запази правата като нормален човек и да имате право да обжалвате. Не сте изтървали всички, никакви срокове. Дори да сте изтървали някой срок, не сте изтървали другите. На тези съдебни актове, които ви се дължат, а не са издадени или са укрити да ви се връчват. Един от най-важните е разпореждането за издаване на изпълнителни, с което подлежи на обжалване в двуседмичен срок от връчването на поканата за доброволно изпълнение. В ръка ви се дава едновременно хем поканата за доброволно изпълнение, хем и разпореждането от районния съд, за да може да обжалвате разпореждането. Ако то падне, вашия кредитор с изпълнителния лист може да си обслужва изходното отверстие. Да го запомните от мен. Адвокатите няма сме да ви го кажат. Проверка на делото, което е минало в съда и са ви броили, както се казва, за добитък, също е възможно. Неспазена процедура не ви лишава от правото, дори да сте ограбени, излъгани с отнето имущество, жилища, имоти, коли и така нататък вещи. Може да си пререшите делото, стига да сте съвестни, смели,
достойни и да си набавите документи. Ако нямате никакви документи, извиняйте, има си конкретен ред, по който капитана съдейства, като издава необходимите формуляри, с които да знаете откъде, какво да си поискате, какви са ви правата и ако ви го отказват, да ви го дадат. Има си прокуратура, има си съд, има европейски институции, български институции, ще наложи да ви го дадат. Тия номера са ми ги правили дълго и продължително време на мен. Така че тия номера вече не минават за всички, които са с мен или съм поел ангажимент по договор да ги съветвам или да ги защитавам. Представляването става, хора, само когато се издаде пълномощно, нотариално заверено за представителство. И никой не е казал, че трябва да ви представлява адвокат. Може и нормален човек, който е запознат с правата си и който иска да ви брани вас срещу съответните ангажименти и възнаграждения. Има хора, които са в крайна нужда, поел съм техната защита и съвети без заплащане. Но това го решавам аз. И подчертавам, заради средства не си променям характера, морала и разбирането. Мизерство съм като куче толкова години. Няма да се променям в никакъв случай, че някой има пари и аз трябвало да му помагам. Такъв цирк няма. Запомнете го това, за да имаме, как се казва, равноправни взаимоотношения. Който реши да се обърне към мен, посочил съм имейл. Профила ми във Фейсбук е Капитана Илиев. Подчертах защо съм капитана. Не съм се кръстил капитана. Имам си разрешителните за трите звания на суша, въздух и вода. И моля се пак за малко уважение. Освен това съм и инженер, двигател и вътрешно горене, завършил военното училище с отличен успех. Тогава не се даваха оценки и така, защото съм наше момче. Трябваше да си го можеш и да си го знаеш. Та хора, водете ви уважението, за да ви го водя и аз на вас. И разберете, аз не лъжа, защото съм излъган от стотици адвокати, но и от други такива фалшиви хора, които допуснах до себе си, за което безкрайно съжалявам и се извинявам на тия, които съм подвел, заради това, че ги мислих тех за хора, пък те се оказаха предатели. Споделите това, което съм го казал на вашите близки и се подгответе да се организирате, хора. Поединично е невъзможно да се спечели срещу тая съдебно-банкерско-лихварската, адвокатската и чъса и мафия. Невъзможно е, казвам ви. Опитах, над 500 дела водих. Единици спечелих. Попадах на свестни хора. После за другото. Не става без организация, затова се заел точно с това нещо. Обществена организация, регистрирана в частна полза. Са свестни няколко българи юристи и достатъчно много свестни чужденци. Подготвил съм. Тях ги има. Хората на место при нас в България са изключително рядко срещани. Човеците, тия, които имат чест, достоинство, смелост и така нататък. С това смятам да приключвам, който има сериозен интерес, да се обърне към мен, като подчертавам. Никому не съм слуга, защото услуги не предоставя. Моите знания, които съм натрупал за толкова години, все пак са оценими по някакъв начин, си ги оценявам аз сам. Не е казано само с пари. Може с услуга, с помощ, с съдействие, с клип, за да се потвърдат нещата, които ги казвам, че не лъжи на маме хората. Да се уличат тия същите най-известните Фейсбук адвокати, тия тиктокаджиите същата история. Защото хората ви лъжат. Нито един от тях не може да ви извади и да ви каже: ето ви образеца на поканата с добро спомнение, за да може да се сверите сами дали е истинска и верна или си е фалшива. Как се казва, открийте разликите, то няма никакви прилики, ама иначе има някои прилики, но си личи от всякъде. Не смея да ви го покажа това. Нека да ви обясня защо изпълнителен лист. На 2 места пише изпълнителен лист, пак той не е комбинация, 3 в 1. Нека да ви покажат образеца на заповедта по 410 и член 417, която се издава от съда. Не смеят. Нека да ви покажат заявленията за издаване на заповед за изпълнение. Не смеят, бе, хора. Защо ми? Те всичките се подписват под такава идиотска декларация. Декларирам, че доколкото ми е известно, предоставената информация е вярна. Това може само някой ненормалник да се подпише под такава декларация, но иначе адвокатите всички се подписват.
Хубав ден от мен!